кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В събота 14 октомври, освен храмов празник, ще бъде отбелязана и 29 годишната от построяването на черквата Света Петка Българска в местността Рупите. Храмът на Ванга продължава да бъде притегателно място за вярващи от страната и чужбина, които идват, за да отправят своята молитва. Всеки ден в комплекса на пророчицата хора от близо и далеч пристъпват със смирение и почит. Почит към делото на Леля Ванга. Днес разговаряме с семейство от Габрово, Перник и Брацигово, които срещаме пред храма на пророчицата. Чудесно! Харесва ли ви? Да, много ни харесва, всичко е хубаво. А знаехте ли преди това за това място, откъде е разбрахте? От литературата. За Ванга, какво знаете? Много неща. Много? Да. А чувствате ли, че е по-специално като енергия? Като... Може би да. Благодаря. Вие, госпожа, как се чувствате тук? Всичко е много хубаво. Много сме доволни. Трети ден сме тук. Първият ден дойдохме тук. Сега отново, преди да се тръгнем. Малко ни олеква. Има сила. Усещате? Да, да, да. Къде сте? От Перник. От Перник? Да. Винаги ли идвате тук? Ами, да, винаги. Когато имаме време, винаги идваме. Как ви се струва като цяло комплекса? Идеално, всяка година става по-хубав и по-хубав. Да, идвали сме тук преди тези постройки ги нямаше, сега просто е много хубаво. Тук продължават да действат така. Молитвите, които отправите в този храм на Ванга, вярвате ли дълбоко, че се сбъдат? Да, да. За това идваме. Точно за това сме тук. Да, за първи път идваме и много е вълнуващо. От Брацигово сме. Просто съвсем така организирано си дойдохте да видите комплекса на Ванга. Да, абсолютно. Какво знаехте за това място? Че е свещено и преди може би 20 години прочитах нейната книга и от тогава чак сега намерихме време да дойдем. Като влязохте, усетихте ли нещо по-разно? Абсолютно, да. Но какво е за мен? Да. Фондация Ванга продължава да поддържа в безупречен вид целия комплекс и това видно се оценява от посетителите. За Петковден ще бъде приготвен и раздаден курбан за здраве. Той ще бъде агнешки, дарени са три агнета. В 11 часа на 14 октомври ще започне и празничната света литургия в храм Света Петка Българска, построен от Ванга. Леля Ванга, ти светице толкова земна, ти към всички майка беше, твоето име бе надежда. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.